Здравейте всички, аз съм Сидни, ще играем с Royal Games с един приятел. И започвам. Здравейте, хора! Не можах да взема. Ото... Аха. Златна ябълка. Убих едно момиче. Yes. Взимай, тук има още неща. Даймонд! Ще направя меч. Имаш ли пръчка? Ето, вземи това. Опа, не, извинявай. Ето, взимай това. Благодаря. Имаш ли пръчка? Не, нямам. Идвай сега натам, да убим някой. Да, може да има там хора. По принцип всички ходят насам. Да. Ама май сега няма. Ходи са. Тук са взели чувствуете. Не знам пак. Да проверим един път. Да. Няма ли? Той е чест. Ооо. Ендерман. Имам една златна ябълка. Тук трябва да има чест. Имам златна нога. Опа. Сега. Къде си? Чакай малко. Дето... На нашите ли? Да, има те където. Ела. Да ти дам нещо. Чакай. Ела. Благодаря. И това взем. Чакай, няма ли някой? Ела натам, сигурно са там. Чакай. Аз някъде ще отивам, чакай. Добре, който е там аз тук. Ако видиш някой, ме извикай. Добре. Тук няма никой. Ние сме петима. Да. Опа. Има някой. Чакай да го убия сега. Да идвам ли? Не, аз ще го убия. Ако искаш ела. Господа ли си? Да, уби го. Колко неща. И за... Чакай сега да излезем от тук. На каквото трябва... Нещо имаше. Чакай малко. Да, стои за каската. Добре. Вземи... Добре. И това вземи, ако искаш, и това. Имаш ли сели? Да, имам 14. Добре. Не. Ако имаш лък, не дай. Ама някакъв друг. Не, ти го дадох. Не, няма. Бързо, ще направя два меча. Ама къде има крафтебъл? Айде. Аз помня къде имаше. Тук някъде... Да, нямаше ли? Тук някъде имаше. Там в оная къща май беше. Не, там нямаше, но... Не, там имаше чака. На спирката ли? Да, долу на спирката. Да.
Не, няма. Няма ли? Да ходим там, дето не се спамваме. В строята. Ела, идваш ли? Аз ще идва. Ама Аз ще идва. да те убият. Не. Аз на високо място ще бъда. Добре. Тук няма никой. За сега... Не има. Какво? Ще го убия ли той сега? Ще мога ли? Ще се опитам да го убия. Той ще не ме видя. Да идвам ли? Не бе, аз го убих. Баси нуба. Това видяхте ли? Аз го убих тоя... Имаше диамант. Да, един има. Бозо, идвай. И аз съм един. Аз ще направя меч. Може ли да диамантения меч да бъде за мен? Или не да бъде за теб по-добре? Защо? Така ли? Благодаря. Бозо, идвай. Ето, вземи това. Ние сме трима, бе. Да. Може да го убие. Бозо! Не. Ела при мен. Да ти го дам. Чакай малко. Има даймонд. Как беше? Меч. Даймонд меч. Бозо, взимай. Ще го убим. Айде. Чакай, къде тръгна? Айде, той умря. Виж. Под факел съм. Още един диамант и двамата ще са такова. Чакай са. Имаш ли златна ябълка? Ето. Ти изаш една и аз една. Започваме. Чакай. Добре, айде почвай. Не стига толкова. Нищо. GG. И това ви за днес. Аз бях Евсин. И... Чао. Чао. Чао.